Браво, Джино! Има нещо магично в ловът на дива свиня през зимата. Контрастът, който създава черния цвят на глигана, определено ти позволява да се насладиш на това могъщо и величествено същество. Бяхме станали рано нетърпеливи за последният лов от този сезон. Снегът валеше и всички се надявахме да натрупа, а кучетата бяха готови да се впуснат в поредната гонка. Айде, мой томче. Ай, Джинка. Роле. Ай, тука! Гонка номер 1 започва. Пуснахме кучетата и както винаги чакаме лай. Кучетата нещо дигнаха отдолу. Повтори. Абе, дигнаха нещо тук отдолу, сега ще видим какво ще става. Браво, Джино! Явно и на береза минаха, се разделиха. Няма, върнаха назад тия пресета. Ванко, я град не ти ви отдаде, може да ги върнете отдолу на бариерата случайно. Да, 3 прасета дигнах. 3 минаха от тука. Прасета, бе? А? Прасета са, според мен се разделиха. Защото те беха... там ги залаяха отдолу. И едното куче тръгна на там, другите две на тука. Имам едно куче на 500 метра напред. А тия назад връщат откъдето тръгнахме. Ама надолу или къде отида? Надолу към камионите горе-долу ще слязат. Виж ги къде са. Защото тук има пост отдолу. Тук е. Точно от тук, където съм свил, където тръгнах аз, точно от там. Кучетата заминаха километър и половина. За съжаление не излезнаха на пост. Ще видим дали ще подвъртат.
Стигнахме до местото, където ще правим втора гонка, но Ароа не можах да го пресрещна, да го хвана и се връща по дирите си. Затова изпратих баща ми да го вземе. И затова ще разчитаме само на джината и на ларгото. Почваме. Хайде. Викам, днеска ще вали 2 шапки. Хайде, хайде. Хайде, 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 хайде! Ай, Ларго! Хайде! Василий, гърми отгоре, ако ще бъдете! Кучката идва. Гърми отгоре! Хайде, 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 хайде! Хайде, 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 хайде! Косе, гърмете отзаде, че идват 3 прасета. Кучетата лаяха на място Глиган от доста дълго време. Вероятно беше ранен. Севчо, внимай, че е баш там това. Баш тук напред е кучката. Това е наука бяло и черно, повече такова поделена сърна, мина тук край нас, до околите където. Хайде! Какви са за снима? Въпросът е откъде да влеземе ние? Дали? Ти го страха в корито в кутината. Това е страх, просто да го разкури. Ей, ако елате тук отгоре да влезнем, защото прасето ще бега надолу. Виждате ли го? Той разпра. А? Не, той разпра. Не, ръковата. Bitcoin nisem gore na podrasova kontra. Тръгва. След като се уверихме, че Глиганът е ранен, не ни оставаше нищо друго, освен да вземем мерки, за да предпазим кучетата. Ма голямо ли е? Гледай само нашата дарума е сами пред нас. Тръгна. Къде? Човек, то с пътика ще мине през двама. Внимай.
стои за теб да не те припъни, ако тръгне. Премести са пак, да. Не мога нищо да видя. Тук е, Митьо. Там до него е. Тръгна право надолу. Да не е ранен от единичния изстрел преди време. Той е вътре в гледайте право надолу. Дори трябва да го запалите. Вас ход гръбнах, защото маска кусета е го долу паднал долу между мен и Стефан. Той го убил. Внимавай, защото тя хапе. Да. Джина! Тука! Джино! Джино! Джина! Джина! Ела тука! Джино! Тука! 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 Браво, моето момиче! Браво на кучката! Браво, браво, браво! Я ще къде къстофон, пак как натиска кучета. Браво, браво, браво! Нашата задача като гоначи е да изкараме прасето на пост и да бъде отстреляно. Но в такива ситуации много по-добре е да действаме, за да предотвратим сериозни наранявания по кучетата. За щастие, в тази ситуация успяхме да реагираме по най-добрия начин. Дайте пичува да поема. Мога? Сега ще го вържа. Ела бе! Ела бе, пирате! Нямаш ли отворим път, бе, майка му да е било? Ей, той да излеем по дръса, дет му къде. Айде, готово. Ето я, цялата в кръв. Браво на кучката. Не, само да пием вечер. Ай, сега да прашка. И днеска беше успешен лов. Поздравявам от който е отстрелял този хищник. Сега казах 1000 евро, ще видиш. Няма 1000 евро. Да се повтаря по трета. А, не, така ще да.